Здравейте! Кратка демонстрация на приложението за статистика Synergy Stats, което ще използваме за всички срещи и всички първенства от календара на Българска федерация по баскетбол. Започвам с това, че първата огромна разлика е, че приложението е онлайн базирано, т.е. не трябва да бъдат изтегляни и инсталирани никакви файлове. Необходима е връзка с интернет, браузър, в който се пише адрес, след което ще видите екрана, който стои пред вас и трябва да въведете потребителско име и парола, за да достъпите мачовете от първенствата, които ще се обслужват. Приложението е онлайн базирано, работи на всички устройства, таблет, компютър, лаптоп, дори на мобилен телефон, което разбира се не е препоръчително. Работи на всички операционни съществуващи системи, т.е. може да бъде използвано на устройства на Apple, MacBook, iPad и така нататък. Работи с Linux, с Unix, разбира се с Windows и не подлежи на влияние на антивирусни програми, защитни стени и така нататък, т.е. достъпът е много лесен. Това е първото нещо, което трябва да се запомни. Много важно и препоръчително е, когато се работи с програмата Synergy Stats, да се използват само и единствено браузърите Google Chrome и Microsoft Edge. Не защото приложението не работи с останалите налични и съществуващи браузъри, а защото единствено Google Chrome и Microsoft Edge осъществяват ежедневна поддръжка на браузърите и инсталират нужните библиотеки и файлове, за да може да функционира приложението безпроблемно. Като казвам, че приложението е онлайн, това не означава, че при загуба на интернет ще се възпре работата на статистиците. Интернет е задължителен само в момента на логване, т.е. на влизане в системата и настройване на мача и при генериране на протоколите, т.е. на бокскора, защото тук се използва трето приложение, което т.е. тази програма достъпва и е нужен интернет. През цялото останало време, ако бъде загубена интернет връзката, работата на статистическия екип не би трябвало да бъде повлияна и статистиката може да бъде събирана в офлайн среда, но е наложително и задължително да не се рефрешва страницата или да не се презарежда браузъра, за да не се загуби екрана, на който работим. Какво е необходимо? Както казах, потребителско име и парола, които аз ще предоставя и вече имате за тестовата среда, ще има и такива за официалната среда, в която са мачовете на БФБ и на БЛ. Като първа стъпка, всеки един от потребителите трябва да въведе потребителското си име и предоставената парола. В началото ще започнем с обща парола, която всички ще може да използват и да достъпват всички мачове от всички първенства, докато не бъде завършена техническата интеграция, при която всеки един от вас ще може да влиза с данните за достъп, които има за платформата basketball.bg, за да не се налага да се помнят нови и различни данни за достъп. Ще ви информирам, когато това се случи, за да може да започнете да си ги използвате. До тогава ще споделя общи за всички. На този екран, след като се зареди първата страница на софтуера, само въвеждате данни и избирате логин бутона. Сбъркала съм нещо. На следващият екран, за който е наложително да имате интернет, ще бъде заложен списъка с всички предстоящи срещи. Каква е логиката тук? Всички баскетболни мачове, които са програмирани за следващите 7 дни, ще бъдат видими тук като списък, а зеленият бутон ще бъде активен само и единствено
5 часа преди началото на двубоя. Така че ако се опитате да достъпите матч и този зелен активен бутон не е такъв, това означава, че се опитвате да стартирате матча много по-рано от допустимото време. 5 часа преди началото на матча. На този екран единствената работа е просто да изберете съответната среща, върху която ще се работи, посредством зеления бутон и да натиснете за зареждане. Системата Synergy Stats ви прехвърля на следващия екран, който е така наречения екран за информация за срещата. Какво правят тук статистиците? Първо могат да видят информация за съответният турнир или шампионат и залата, в която ще се състои двубоя. Всички тези данни ще бъдат предварително въведени, подобно на логиката и начина на работа в предишните сезони с FIBA LiveStats. Отдолу виждате така наречените правила на срещата. 4 периода по 10 минути и така нататък. FIBA правилата за баскетболната игра. И можете да добавяте съдии, дежурни представители и дори статистици и секретари. Ако те не са налични, ги добавяте посредством изборна роля, срещу която се избира име на съответната длъжност за матча. Както казах, тук можем да добавяме всички секретарски роли и тези на статистиците и да имат имената ни. Може да оставите тази секция празна, като системата ще ви позволи да продължите напред. За официалните матчове от календара на БФ, тази секция ще бъде попълнена, т.е. вие ще имате имената на дежурен представител, съдиите, секретарите и статистиците, тъй като сме направили автоматизация и нашата платформа basketball.bg ще изпраща тази информация към Synergy Stats, т.е. вие няма да трябва да правите абсолютно нищо и тук ще има и подобрение от опита, който сте имали с FIBA LiveStats, защото вече тази система, която е по-инновативна, е свързана с нашият уебсайт basketball.bg, откъдето тази система ще взима нарядите автоматично, без да се налага аз да ги въвеждам. Когато проверите информацията на този екран, избирате бутона Next и на следващата страница трябва да се осъществи настройването на двата отбора за матча. Започвам с цветовете на екипите. Ако не са предварително зададени, от тази секция избирате цвят. Аз ще избера жълт. А ако го няма готов, може да си създадете такъв, какъвто е необходим. Имате два таба, списък на отбора и щаб. Нека да разгледаме какво има тук. Имате брояч на активните състезатели и на тези, които ще стартират, т.е. на основната петица. Имате възможност да сортирате списъка на отбора по игрални номера, имена, състезатели, които са активни. В случая активни означава регистрирани състезатели. Давам пример. В отбор 1 може да има 18 регистрирани състезатели. Ние от тях трябва да изберем 12 активни. Това са състезателите, които ще вземат участие в предстоящия двубой, за който ние ще правим статистика. А можем да подредим списъка на отбора и като поставим стартиращите състезатели най-отпред, а резервите в последствие. За всеки състезател имате неговото име, игралния номер, маркирате и правите избор дали той е активен за текущия матч, дали стартира или е капитан. Може да променяте позицията на всеки един от състезателите при нужда. Ако има необходимост да промените игрален номер, то се случва много лесно, като кликнете в кутийката и добавите, изтриете или редактирате. Това е списъка на отбора. Нека да изберем 12 състезатели. Ако натиснете върху някой от кутийките
в колоната Starter, което означава стартиращи или петица основна, това автоматично ще маркира състезателя като активен. Останалите състезатели избираме като сложим тикчета срещу номерата. Както виждате, броячът отразява. По този начин селектирате списъците на двата отбора. Към момента няма опция да изберем всички едновременно за активни и трябва да бъдат кликани един по един. Трябва да изберем капитан. Във всеки един момент в долната част на екрана системата ви изпраща съобщения за липсващата информация или за спънки, които не биха позволили да преминете към следващия екран. Нека да направим това и за другия отбор съвсем набързо. Избирам стартиращи и активни състезатели. 12 активни състезатели, 5 стартиращи, капитани на двата отбора. Какво остава да направим тук? Да потвърдим от щабовете, т.е. треньорските щабове на отборите. Преди да го направя, следващо много важно съобщение, огромна разлика между досега използваната FIBA LiveStat и настоящата, към която преминаваме SynergyStat. Тази система не позволява ръчно добавяне на липсващи състезатели. Това е много важно да бъде запомнено. Причината е не случайна. Първо, разработчиците са решили, че това не е добра идея, за да може да няма дубликация на състезатели. Той е състезател, който вече съществува в базата данни, да бъде добавен втори път или да бъде изписан с грешно име. Но основната причина е, че това е онлайн софтуер, който в момента, в който бъде добавен ръчно състезател или липсващ член на отбора, той трябва да го запамети някъде, което не е възможно в случая с това онлайн приложение. Ако има вариант, в който в някоя среща имате липсващ състезател или липсващ треньор и не фигурира в активните за избор, трябва да се свържете с мен, за да го въведа аз, след което абсолютно безопасно, на която изтъпка да сте стигнали, може да рефрешнете страницата по този начин и състезателят ще се появи в списъка, след като е въведен от мен като администратор. При промяна на тази опция ще ви информирам, ако има друг начин, по който ще работим, но за сега това е вариант. Очаква се да нямате липсващи състезатели поради това, че тази система ще бъде свързана с платформата basketball.bg и ще получава информация директно от тимовия лист на всеки един от отборите, който се заверява от треньорите, както знаете, електронно, преди всеки матч. Нека да потвърдим и треньорския състав. В този етап и на тази стъпка трябва да активирате съответната роля и треньор, а ако някой от тях отсъства, да го оставите неактивирано. Както виждате, продължаваме да имаме съобщение, че съставът на треньорския щаб не е потвърден. Това е защото ако тези помощник треньори в двата отбора няма да бъдат на пеката, ние трябва да извършим следното действие, да ги занулим. След което сме готови да започнем работа. Преди да демонстрирам как се работи с приложението, няколко други отправни точки по основния екран. Във всеки един момент, въпреки че сте в онлайн среда, може да се връщате към предните стъпки, като изберете от менюто Game Details, т.е. данни за матча. Ако дадете Next, ще минете през състава и ще стигнете на този екран. Или ако изберете Back, отивате там, където сте били последни. Но абсолютно безопасно да преминавате в различните секции в момента, в който имате активна интернет връзка и винаги ще се върнете там, където сте спрели преди да преминете в друг от екраните. В менюто Game Settings е мястото, където отбелязваме публиката за матча.
Това може би ще бъде важно да се напомня в началото, защото е също по-различно от начина, по който оперираше FIBA LiveStats. Но общо взето пак се минава през различно меню. Reports, това са докладите. В началото на матча имате само тези три. В момента, в който започнем да събираме данни, те се увеличават и имате по-богат списък. Това е екрана, с който работим през цялото време, докато събираме статистика. От тук се излиза през тази стрелка от приложението, т.е. разлогвате се, ако мога да използвам тази дума. Тук са всички езици, на които е преведен софтуера в момента. Аз не смятам, че трябва да го превеждаме на български, на никой не е нужно и не би подобрило работата ни. Според мен на английски е прекрасно. Тази иконка е много важна, защото ако имате технически проблеми с софтуера, т.е. забие, отказва да реагира, затвори се бял екран, черен екран, не ви позволява да натискате различни бутони, трябва да смъкнете на компютъра си лог файловете, което става с едно кликване, те отиват в Downloads. Продължавате да работите и след края на матча сигнализирате за съответния проблем, но е много важно да реагирате със смъкване на файловете в момента, в който се случи техническия проблем. Така, ако софтуера забие или не реагира, първата ви опция е да презаредите страницата. Абсолютно безопасно, без да причини загуба на данни или да ви върне в предходен момент. След презареждането на страницата ще може да бъдете отново на екрана, на който сте били преди да се случи проблем. Този бутон дава статуса на интернет връзката. Ако е зелено, означава, че всичко е наред. Имаме връзка с интернет. Ако е червено, означава, че сме дисконектнати, т.е. няма връзка с интернет. А ако е оранжев, означава, че се реконектваме, т.е. опит за повторно закачане. Мисля, че екранът е абсолютно ясен. От едната страна действията и състезателите на един отбор, от другата на другия. Игралното поле в лявата част принадлежи на отбора, който е вляво, другия съответно в дясно. Стрелките в средата с един клик да можете да сменяте страните, на които атакуват отборите за ваше улеснение. Тук долу към всеки един от отборите има така наречено табло, което може да затворите посредством натискане на бутона X, Escape. И както виждате, това е иконката за Head Coach Challenge, т.е. за преглеждането на ситуации, когато те са поискани от треньор. Ако се сети още нещо, докато ви разказвам за действията, ще го вмъкна. Следваща, много важна и според мен объркваща в началото за екипа ни разлика е основните петици. Както виждате, в момента, в който настроих състава и преминах на този екран, ние вече имаме активните 5 състезатели, които ще стартират. Защо е така? Защото аз ги избрах в стъпката настройване на отбор. Ако се наложи промяна на някои от състезателите, заявени в основната петица, поради каквото и да била грешка, не може да го направите от тук, а трябва да се върнете на Team Setup, където да кажете този състезател няма да стартира, а ще стартира този, т.е. размаркирате го като стартиращ и добавяте нов, в случая и тук, след което избирате бутона Next и петициите са променени. Ако започнете да работите с софтуера и осъзнаете, че имате липсващ състезател в един от списъците на отборите, който сте забравили да добавите, също не е проблем. Отново през менюто за настройки отивате при настройките на отбора и виждате, че сте пропуснали да активирате състезател или му липсва номера, коригирате от тук, давате Next и всичко е наред.
Всяка една грешка е поправима. Да започнем да въвеждаме действия, извинявам се. Както виждате, всички бутони, с изключение на този за нарушения и спорна топка, не са активни в началото на срещата, преди тя да е започнала. Защо? Защото така повеляват баскетболните правила. В началото на един баскетболен матч може да имате единствено спорна топка или техническо нарушение на треньор или пейка на някой от двата отбора. Тоест, първото ни действие за да стартираме матч е да се избере бутона спорна топка, след което да се изберат състезателите, които ще участват в първата спорна топка, след което се натиска бутона старт матч, което стартира матча, активира бутоните и стартира часовника. Както виждате, в този момент всички допълнителни репорти се появиха. На следваща стъпка трябва да изберем на кого принадлежи първото притежание в матча, т.е. кой е спечелил първата спорна топка. В моя случай жълтия отбор. Както виждате, отстрани вдясно започват да се подреждат събитията, които въвеждаме. Play by play, списък с събития, часовника тече. Малката оранжева баскетболна топка ни показва кой отбор има притежание в момента, а бялата стрелка съответно сочи какво ще се случи при спорна топка и как ще бъде определено владението. Това е стрелката за алтернативно притежание. Часовника върви. Как управляваме часовника? По познатите начини. Мишка старт, стоп или спейсбар на клавиатура по същия начин, както в FIBA LiveStats. Как едитваме часовника? Как го редактираме? Докато той върви, не може да правите настройки на часовника. Трябва да го спрете, след което да натиснете върху тази иконка и да махате минути или секунди или да добавяте такива. За разлика от FIBA LiveStats, за сега в тази програма не може да пишете върху часовника с клавиатурата цифри, за да може по-бързо да го настроите. Това е начинът, по който се работи с часовника. За да продължите, трябва да натиснете отново на иконката и да стартираме времето. Как се записват действия в Synergy Stats? Логиката е абсолютно същата, както при FIBA LiveStats. Извинявайте, исках да проверя дали записва. И тя е, първо се избира локация на терена, после се избира действие от бутони, които се появяват. Видяхте ги преди малко, като демонстрирах, след което се избира номер на състезател, който е извършил действието и подтип на действието, ако мога така да го нарека. Да започнем с отбелязани точки. Локация на терена, показва ни се менюто с бутоните, избираме, че е отбелязан кош. Софтуера ни превежда през редица екрани, който пита какво трябва да е следващото действие. Тук избираме кой състезател е извършил стрелбата, кой е вкарал точките, като може да се избира състезател и от пейката, ако сме пропуснали да направим смяна, ако имаме грешна смяна. На следващия екран са различните видове стрелба, които трябва да бъдат избрани, като те са групирани по логика. Най-често използваните видове джъмпшоти са отгоре, всички лейапи са на една линия, след което по-малко използваните видове джъмпшот, стрелби с отскок и най-отдолу така наречените по-впечатляващи видове стрелба. Разлика с FIBA LiveStats. На този екран се отбелязва бърза атака, като програмата не отбелязва автоматично сама fast break, както беше в FIBA LiveStats.
в рамките на 8 секунди, ако е отбелязан кош, трябва да го направите вие. Другите опции тук имаме foul on the shot, което всъщност е end-one. Ако имате ситуация на end-one кош и фаул, трябва да отбележите тук, за да може да ви бъде дадена възможността да въведете действието с по-кратки кликове. Defensive goaltending се отбелязва по желание от ваша страна, не е задължително. Това е когато има вкаран кош от goaltending и ако го маркирате, ще се появи отвън в страницата на статистика на живо, където върви play by play. За сега ще премахна това, за да разиграем просто един опит за стрелба, който е успешен. Натискате бутона OK, което е едно допълнително натискане в случая заради избора на тези атрибути. На следваща стъпка софтуера ще ви попита дали има асистенция или не. Може да дадете асистенция на състезател на терена, резервен или да кажете, че няма асистенция. От другата страна, опит за 3 точки, който е на бърза атака и имаме end-one ситуация, т.е. фаул и кош. Асистенция имаме ли? Имаме. На следваща стъпка приложението пита кой е извършил нарушението, защото сме отбелязали, че има фаул и кош. И след което ни изпраща на екрана за наказателни удари, който ни дава възможност да добавим наказателния удар, успешен или не. Събитията са тук подред. Отиваме на пропуснати опити за стрелба по същата логика, избор на терен, избор на бутон за действие, състезател, който изпълнява действието, вид стрелба, пропусната и следва екрана за борби, който също е по-различен и ще се наложи малко да се свикне с него. В екрана на Synergy Stat за борби са позиционирани всички възможни опции, които биха могли да се случат на терена според баскетболните правила, когато има пропуснат изстрел за стрелба. Какво имам предвид? На този екран може да се избере индивидуална борба в нападение или защита на състезател, индивидуална борба в нападение или защита на състезател, който е на пейката при пропусната или грешна смяна, отборна борба за един от двата отбора в нападение или в защита. Тук се намира и бутона за чадър, което е много объркващо при преминаване от FIBA Live Stats към Synergy Stats, защото няма логиката на мислене, че бутона за чадър ще е разположен при борбите, а всъщност това е много логично, защото ако имате пропуснат опит за стрелба поради чадър, чадър е следствие, не вследствие на пропуснатата стрелба и трябва да бъде именно на този екран. Имате нарушение 24 секунди на отбора, спорна топка за contested rebound и бутон no rebound, който ще ви бъде активен в последните 5 секунди на частта. В случая ще избера просто отборна борба, за да демонстрирам останалите опции. Отново избирам пропуснат опит за стрелба, направен чадър и борба. Пропуснат опит за стрелба, спорна топка, само възможностите на спорна топка след пропуснат опит за стрелба се показват тук. След като избера contested rebound, трябва да избера състезателя, който е взел борбата, сменя се алтернативното притежание и преминаваме към друга по-специфична ситуация за програмата, която е различна отново с това, което имахме в FIBA Live Stats. Ако е на лице пропуснат опит за стрелба, последван от индивидуална борба в нападение само, се появява нов екран, така наречения екран на добавките,
в който имате възможност да изберете различни вариации. Успешна добавка на бърза атака, успешна добавка, при което състезателя получава фал, т.е. end one или фал и кош. Същото, но с бърза атака, след което неуспешна добавка с фал, т.е. състезателя фаулиран. И последния бутон No Follow On е когато нямаме добавка след индивидуалната борба в нападение, което означава, че топката остава в притежание на същия отбор, но не е имало веднага опит за стрелба към коша от добавка, а просто започва ново нападение. Още веднъж да демонстрирам, ако имаме пропуснат опит за стрелба, последван от индивидуална състезателна борба на състезател борба в нападение, може да изберете нещо от списъка на добавките. Избирам пропусната, същия състезател прави още една, това включва борбата в нападение. Още веднъж, след което имаме успешен опит за добавка с фаулиран, нужен е състезателя, който е извършил фала, след което имаме пропуснат опит за стрелба, отново борба в нападение и типин мейт. Този екран се появява само когато имаме индивидуална борба в нападение след пропуснат опит за стрелба. Как правим смени? Бутонът с тези кръстосани стрелки е за смени. Първо спираме часовника, ако е нужно го редактираме. Избираме бутона и имаме следните опции. Да извадим с тази стрелка всички състезатели и да въведем новата петица, или да извадим един състезател и да добавим нов. Тук са смените. Предимства на начина, по който работят смените в Synergy Stats. Ако се наложи да редактирате смяна, редакцията става чрез иконката с моливчето в Play-by-Play отстрани, в списъка с действията. Synergy Stats пази и помни цветовата схема на състезателите. Тоест, във всеки един момент, когато отворите смяна, която е направена за редактиране, вие ще видите кой е състезателят, който е бил заменен, защото той ще бъде отцветен в неутрален цвят, а този, който е отишъл на пейката, бил е на терена и излязъл, ще бъде отцветен в цвета на отбора. Това помага изключително много, когато е необходимо да бъдат редактирани смени или да се коригира игрово време. Друга много важна особеност и предимство на програмата, според мен, е, че в процеса на работа можем да маркираме състезатели от двата отбора за смени. Виждаме, че те се приближават към пейката за смяна, но няма опция изпряно време. Маркираме ги и имат таг или етикет SUB за смяна. Ето тук много не си личи заради цветовия избор, който направих. Тези състезатели стоят и чакат. В момента, в който имам възможност да направя смяна, спирам часовника, коригирам го. Те вече са подготвени да влизат в игра. Хич не се вижда тук добре заради цветовете, които съм избрала. Но ако маркирате върху тях, те са готови. Какво трябва да се случи? Само да извадите състезателите, които излизат, което обързява смените. Т.е. може да правите смени много по-бързо. Продължавам нататък. Таймаути, изключително елементарно. Натискате бутона за таймаут, избирате отбора или official, официален таймаут и когато изберете съответния агент, който е поискал таймаута, може да изберете дали е 60 секунден, 30 секунди ден или комерциален. Тези отдолу не ни интересуват, те са за американския пазар, където се отбелязва и прекъсване на играта заради кръв или така наречения задължителен таймаут в NCAA и NBA. Това е всичко, което се случва тук.
Същото важи, ако таймаут е поискан от съдии в лигите, където има комерциални таймаути. Head Call Challenge. Избирате бутона от страната на отбора, който го е поискал. Това са причините за искането на Head Call Challenge, след което успешен, неуспешен. В случая аз ще дам неуспешен. Чаленджа може да бъде изтрит и може да бъде редактиран. Както казах, това е табло, където може да се проверят, се отбелязват индивидуалните точки и нарушения на състезателите. Jumble, това е бутона за спорни топки. Тук са всички опции, които са налични. Това, което Synergy Stats няма, а FIBA Live Stats има, е, че ако се избере спорна топка Heldball и е на лице грешка, тя няма автоматично да ви попита за кой извършил грешката и кой откраднал топката. Трябва да се маркира това отделно като събитие. В Synergy Stats, за разлика от FIBA Live Stats, има бутон за IRS. Във всеки един момент, в който съдиите извършват преглед на ситуация, статистиците трябва да натиснат този бутон, да укажат дали видеоповторението е в полза на отбор 1 или отбор 2, да изберат причината и след което да кажат дали решението на съдиите е било правилно или неправилно. Тоест, в случая работи по същия начин, както Head Call Challenge, но за видеоповторение, което се гледа от съдиите. Стрелките за алтернативно притежание и притежание могат да се преместват ръчно, ако има разминаване с това, което се случва на терена и с секретарската стрелка. Продължаваме нататък. Тук са таймаутите, колко са взети, а не колко остават. Тук се отбелязват отборните фалове. Това е ясно. Бутона Power Play при нас няма да излиза. Това е за други правила, които не са FIBA правила и за други клиенти, които използват и организации, които използват системата. Това, което не показах, е как можем да задаваме действия на състезатели, които са на пейката. Да кажем, че имаме на лице грешка. Отново избираме локация на терена. Избираме грешка. Да кажем, че сме забравили да направим смяна на номер 1. Пропуснали сме го. Действието се маркира веднага като такова за преглеждане. В FIBA Live Stats това се наричаше флагчета и в система за флагчета. Тук са маркери за преглеждане на ситуация. Избирате грешката и съответно дали има или няма открадната топка, след което в момента, в който коригирате смяната, трябва да кажете, че това събитие е прегледано и коригирано и да затворите. Грешките. Избираме терена. Можем да ги дадем на състезател на терена, на състезател на скамейката или на отбора. Това са грешките, супер елементарно. Няма нищо, което да е сложно или да трябва да губим повече време. И останаха нарушенията. Избира се локация на терена. Ако фала е на защитник, избираме бутона фал, който съответства на другия отбор, защото ни трябва защитник. Можем да дадем нарушение на състезателите на терена, на пейката, треньора или на резервите. Това е списъка с фалове. Лично нарушение, което е фал без изпълнение на наказателни удари, ако не е отбора в бонус. Лично нарушение с изпълнение на наказателни удари, нападение, техническо нарушение на спортсменско, throw-in фал, двоен фал и канцелация, която в FIBA Live Stats е компенсация. Започвам с лично нарушение, избираме състезателя, който получава фала и това е всичко. Ако имаме шутинг фал, при избора му, в зависимост от това къде сме натиснали, системата вече знае броя на наказателните удари, които ще бъдат изпълнени.
За другите типове файлове, различните неща са, че ако бъде избран двоен файл, т.е. избираме единия от състезателите, който извърши двойно нарушение, трябва да изберете и вида на двойния файл, защото според правилника на FIBA, двоен файл може да бъде лично нарушение, неспортсменско или дисквалификационно, което е извършено едновременно от двама състезатели от на противниковите отбори, т.е. двойния фаул не е само лично нарушение, а може да бъде и ето тази комбинация. В случая избирате така и това, че сте избрали двоен фаул, помага да се спести избора на наказателни удари и да се въвежда втория фаул отделно. Така работи двойния фаул и тук е пак малко по-различно, отколкото беше в FIBA Live Stats и е в FIBA Live Stats. Фаул на пейката. Избираме един наказателен удар. Тук не е автоматизирано това нещо, след което трябва да изберем състезател, който ще стреля, ще изпълнява наказателния удар, изхода от този наказателен удар. Тук можем да дадем на треньора. Това са опциите. Избираме изхода. Друго предимство на софтуера Synergy Stats, което съм забелязала и мисля, че е добро, е, че ако състезател поради някаква причина бъде дисквалифициран, ето го тук, тези малки точици, които отбелязват броя на личните му нарушения, ще бъдат отцветени в червено, независимо колко броя са. И когато се застанете с мишката върху иконката на този състезател, ще видите етикет Disqualified, т.е. този състезател трябва да бъде сменен. Извършваме смяната, ето и тук, в полето за смяна. И ако се наложи следващ опит за смяна, ние ще знаем, че ако тръгнем да го сменяме този състезател, че той е дисквалифициран, системата ще ни предупреди, за да не го допуснем обратно на терена. Това са действията и как се работи с Synergy Stats. Нека да отделим няколко минути и тук на тази страничната част, която са всъщност действията. Системата за сортиране и филтриране на Synergy Stats е малко по-опростена от тази на FIBA Live Stats, която е по-прогресивна, но изисква повече кликове и време. В случая може да избирате и филтрирате от този списък всяко едно действие, което ви е нужно. А от второто меню избирате състезател на даден отбор, за да видите неговите действия в съответната част. Тук. Значи периода, състезателя или отбора и какво точно търсим от действията, които са записани тук. Разлики и предимства на начина, по който работи play-by-play листа на Synergy Stats. Нека да разгледаме първо тези иконки, които са встрани от действията. Първото е ясно и красноречиво. Маркираме за преглеждане. Маркираме, размаркираме. Втората иконка, тази стрелка с плюс, е опция и функция, която на мен изключително много ми харесва, защото улеснява въвеждането на пропуснати действия на правилното място. Нека да предположим, че ето тук някъде сме изтървали грешка. Ако натисна върху тази иконка, Synergy Stats ме изпраща директно обратно в миналото на мястото, където се очаква да съм изтървала тази грешка. Какво правя? Казвам, че тук е имало една грешка с една открадната топка. Софтуера винаги пита дали съм сигурна, че искам да добавя тези събития, след което ме кара да потвърдя дали притежанието на топката остава за същия отбор, за който е било преди да направя промяната. И сега, за да нямам проблем с неправилно притежание, трябва да добавя още едно събитие, което е било моментално след това друга грешка на този отбор. Крачки.
Потвърждавам, потвърждавам. Недостатък на Synergy Stats пък е това, че не маркира автоматично ситуациите, в които има неправилно притежание. Т.е. ако има грешка в play-by-play, няма да има маркирана ситуация, когато не вървят събитията в правилния ред, както беше в FIBA Live Stats, трябва да бъдете на щрек за това нещо. Към момента тази опция няма. Обещано е от екипа на Synergy Stats, че ще бъде добавена до края на годината, до декември месец. Ще я има и нея. В момента единственото автоматично маркиране се случва, когато добавите действие на състезател, който е на пейката, като това идва да покаже, че този състезател не е на терена в момента и трябва да бъде коригирана смяната. Няма флагче или маркировка за събитие, което е с грешно време на въвеждане, защото системата при тях не го позволява в Synergy Stats и няма как да имате време, което да е от бъдещето, пък да се намира поред назад преди друго време. Не знам дали стана ясно. Масено тук не може преди 4.04 да имате 3.20. Системата не го позволява, затова тази маркировка и това флагче не е добавена и не е нужна. Така, продължаваме с следващите иконки. Моливчето е за триене на събитие или цялата поредица от събития. Корекция на дадено събитие. Как става корекцията? Доста по-различна, отколкото в FIBA Live Stats. Също всяко събитие или всяко действие имате падащо меню на възможностите, които може да променяте. В случая аз ще избера да променя вида стрелба. Като натисна на зелената стрелка ми дава тази възможност, след което затварям. Мога да избера всяко едно нещо, което може да бъде променено за изстрела. Или за действието, което искам да въведа. Когато редактираме в някои определени ситуации, които са логични и взаимосвързани действия, може да имате предложение да добавите нещо, което системата смята, че може да сте пропуснали за улеснение и по-бързо добавяне. Имам предвид, ето в случая имаме възможност да добавим блок, ако сме го пропуснали през това действие, през тук редактирайки. Същото е с наказателните удари. Нека да изтрием нещо, е тази грешка, само за нуждите на видеото. Системата задава въпрос дали съм сигурна и винаги пита за притежанието. Защо? Защото Synergy Stats брои притежанията и дава статистика на база на броя притежания на отборите в матч. Така. Преимущества, които подпомагат работата на статистиците, така са презентирани те, когато апликацията се промотира и демонстрира. Първото нещо е, че някои събития, някои действия могат да бъдат редактирани, така нареченото бързо редактиране, без да се отварят допълнителни прозорци, а директно от листа тук. Ако натиснете върху събитието, може много лесно да промените типа грешка или да кажете, че няма отнета топка. Същото е ако натиснете върху състезателния номер, може да изберете друг състезател. Много лесно. Има бърза редакция директно от play-by-play, от списъка с действията. При избор на състезателен номер може да бъде променен или действието да бъде закачено към отбора и определени действия могат да бъдат променени. Тези определени действия са всички без стрелби и нарушения, където редактирането включва повече от една опция едновременно и се налага да се използват допълнителните прозорци. Как редактираме време на събитие? Натискаме върху него и ни се появява часовника. Тук можем да пишем от клавиатурата, като поставим маркера с мишката. Нарочно ще сложа 4.17, за да видите
като го затворя, как самото действие се премества само, за да няма разминаване на събитията и отива на мястото, което се очаква да заеме на база на редакцията на времевия диапазон, в който е въведен. Ето и тук мога да кажа, че това събитие е било в 4.47 и по този начин коригирам времена, премествам действие, подреждам play by play. Другата функционалност, която е доста революционна и аз я намирам за много практична, но трябва да се свикне с нея, е Synergy Stats позволява събитията да бъдат влачени и пускани на определено място, като по този начин отново променяме реда на събитията и автоматично се променя и таймстампа или времевия диапазон. Този бутон е за влачене напред и назад, като нямаме възможност да местим нещо в бъдещето. Можем да го местим само до минутата, в която сме стигнали в момента. В края на периода трябва да потвърдим, че той е приключил, след което да потвърдим, че резултатът е верен. Както виждате, всички събития тук се изчистват и имаме вече втори период. Връщаме се на период 1, всички събития са тук. На всяко последно събитие за частта се появява стрелка, за да добавяме събитие преди последното. Тоест това. Това е това, което вече демонстрирах, а това е опция, която дава възможност да добавяме нещо в 0,0, защото няма как да е в следващ диапазон. Доклади, както споменах, за да генерираме репортите, е необходимо да имаме интернет и той да е активен. Бокскора може да бъде принтиран или визуализиран като цяло до момента на отваряне или по периоди. Зарежда се малко по-бавно, защото се използва външна система за генериране на PDF. И за това идеята е, че като започнете матча, е добре да отворите един празен, за да бъде направена връзка с това приложение и после да може да генерирате по-бързо. Това е списъка с доклади, които Synergy Stats генерира. По-малко са от тези на FIBA Live Stats и разполага само с тях. Има Scoresheet, който също е празен и не се запълва, както беше и в FIBA Live Stats. Така изглежда бокскора. До края на декември ще бъде разкрасен с лога на отборите, с лога на лигата и така нататък. Това може би не касае толкова много нашата работа. Когато затворим матча и го финализираме, винаги можем да го достъпим, като имаме ето този код за матча, който при нужда да редактирате нещо, трябва да изискате от мен или аз ще намеря начин да ви дам достъп да си го взимате сами. Още не е решено, не съм го измислила, защото не сме стигнали до там. За да изляза от програмата, избирам това. Ако натиснете на бутончето за информация, ще видите коя е версията на софтуера. Звънчето тук нарочно не го разказах, защото не работи и не се използва от федерации като нашата. Това е за известия между екипа на Synergy Stats и статистиците, нещо като меседжите, съобщенията в FIBA Live Stats. Но по друг начин за сега не е активно и няма да се използва.
Ами това е, благодаря ви. Ако имате въпроси, на линия съм.